Уважаеми родители и гости, за втора поредна година е наша традиция да отбелязваме празника за 14 февруари. Празника на виното и любовта. Днес сме подготвили едно много интересно състезание, защото това е ден, в който си припомняме колко е важно да бъдем добри един към друг и да си припомняме, да показваме подкрепа, внимание, защото това е грижа към семейството, към съучениците и учителите. Затова днес организираме тази кулинарна фиеста, за да покажем с колко желание, настроение ние можем всички заедно да направим един прекрасен празник и не само днес, ами през цялата година. Благодарим ви на родителите. Ще имаме различни отбори, както и журито, от което госпожа Бижева, Кремена Стойчева, родител, който има желание, може да се включи. Един родител ни трябва за журито. Родител за журито. Катя от 7 клас и Мария Ангелова. Кой има желание да се включи? Кой е родител? Така. И започваме с регламента, като първия кръг е храна за празниците. Всеки отбор тегли лист с име на празник и задачата е да се изберат ястия, типични за съответния празник и да разкажат нещо типично за този празник. Така, за пъти вечер цялото семейство се събира. Деня преди раждането на Исус Христос, нали? И на масата най-вече има най-различни ястия. Смисъл всеки каквото повече харесва, но задължително е питка да има голямо, нали? Сърми най-много, защото всички обичаме. Може всичко да се слага, даже баници, даже пуйка. Нали? Най-традиционното е пуйка. Но всеки може да сложи всичко. И се събира цялото семейство. Кажи ми. Това е празник за семейство. Сега, Никол ден е ден на рибата. Хората правят манджи с риба, най-много, да кажем, шарани и вътре се слага орехи. Точно така. Да. И може да се каже, че Никол ден е ден на рибарите. Браво. Да, това е. И на банкети. Здравейте! Нашия празник е Коледа. Коледа е един много светъл празник, който обединява цялото семейство. В него могат да си, в смисъл, всички да се съберат, да празнуват. Да. Семейен празник. Да, много той събира хората, обединява ги. Кажи какво си яде? Бучета, ребра, кокошка, питка, много неща. А Гошо? Гошо. Пазето. Пазето. Казах да го кажа. Ден. Възкръсването на Исус Христос. На този ден се ядат най-много агне, козана, корабийки, яйца, кифли. И най-много често се бодиса в червено яйцето, защото нали, пада кръв в яйцето. Да, има символ. Да, символ и толкова. За нова година на масата
Какво има? Има сърни, баници, пилета, буйки, още питки, баклава. Баклава, да. Най-важното срещаме новата година с късмет. Баница с късмети, нали Да. така? И това. Се каже своето мнение, коя група се е справила най-добре с поставената задача. Така, ние смятаме, че отбор номер 1, който обясни какви госби се сервират на Великден, беше най-изчерпателен от към това какви са традиционните храни за този празник. На второ място бихме класирали отбор номер 2, който обясни за трапезата на Нова година, като поясни почти всички храни, които ние слагаме на новогодишната маса. И на трето място, с 3 точки, това е отбор номер 5, който изброи традиционните госби за Николден. Всеки отбор тегли лист, както до сега, с име на ястие. Задачата е да се изберат 5 продукта и подправки, необходими за това ястие. Но захар, масло, олио, ванилия, какао, замразени продукти, ядки, яйца и накратко шоколад може да сложим. Какво още? Захар. И може да се добавим, например, цвестни плодове. Благодаря. На нас са падна супа топчета. Така. Значи най-важното е каймата. После лук, моркови, картофи, фиде, сол, черен пипер и за застройката яйце и кисело месо. На нас се падна шопска салата, краставици, домати, лук, сирене, олио или зехтин по желание, сол, чушки, примерно и маслини. Чушките са най-важни. Мусаката са прави с картофи, хайма, черен пипер, чубрица, сол, лук, моркови, олио. И за плънката имаме яйца, кисло мляко и брашно. Ние обичаме бобла да е гъстичък. Добре. Без боб не става. Вътре слагаме червена чушка, рогата чубика си слагам аз, малко 10 зеленчука си слагам, лук. Значи, ако някой има пожелание, може да сложи наденичка. Лук, боб, брашно задължително си слагам и червен пипер, чубика малко слагам и даже мога да си го запека. Този кръг бяхте абсолютно всички изчерпателни с гостите си. Журито общо взето решихме, че всичките на първо място точно с равен брой точки. Тук няма човек, който да е повече или по-малко. Всички сте 5 точки за всеки един от отборите. Един от двамата състезатели трябва да е с вързани очи, а другия да му подава в устата и записва на лист какво яде.
с отбор номер 1. Отбор номер 1 от 5 продукта е познал 4. Сбъркали са тиквените семки. Отбор номер 5-2 от 5 продукта са познали 5. Отбор номер 3 има 3 верни отговора, грешка при формите и тиквените семки. Отбор номер 4 има 4 верни отговора. Грешка при тиквените семки. И отбор номер 5 има 3 верни отговора. За последния кръг, който е игра за време. Всеки отбор трябва да изтегли по един плик с пъзел, изобразяващ плод или зеленчук. И при даден старт започвате да нареждате пъзела. Приключи първият отбор, който е отбор номер 1. С 4 точки на второ място е четвърти отбор. Едновременно приключиха втори и трети отбор, които са на трето място и получават равен брой точки 3 на брой. Започваме с пето място. На пето място с 12 точки се класира отбор номер 3 с Боряна и Мишо. На четвърто място е отбор номер 5 с 13 точки. На трето място е отбор номер 4 с 15 точки. В него са Гергана и Иван. В челната двойка на второ място е отбор Татяна и Пеню с 17 точки. И първенците в днешното състезание отбор номер 1 е Пендан. Силно някаква диспенсия. Айде.